Este от съдеца, ма. Имаме гледаща линия. Имаме гледаща линия. Ало, добро вечер, коне цялова? Добър вечер. Добро вечер, коне цялова? Севолмо от община Босилово. Поведете, защо ги изборувате? Васко Сяво, Васко. Добро, Васко, поведете, защо ги изборувате? Попадна тема, за всеки говорим. Поведете. Как сте, миле, добър ли си? Добре, поведете, зборувайте. Миле, Да, имаме голям проблем ние в Босилово. да. Как да го решим тази голям проблем? Како проблем, кажете? С всичко има проблем. Няма вода, няма струя, няма нищо. Добро. Как да го решим, миле, проблема? Аз да съм, ќе го решам, но аз не съм надежден. Вие сте тук да си окажете проблемът, надлежите нека слушат. Няма надлежите, ги няма никъде. Да, тоа е явно, бидејќи надлежните ги нема, тоа е явно. Ама аз бях кажал на бившия началник на полицията Панчо, ама и он нищо не завърши работа. Да. И исто така и на нашия началник сега ще е. Да. Ти, миле, добър ли си? Ви благодарам за вниманието, леко ноги, приятно. Почитувани, го знам човекот,